вашия коментар за атаката преди малко на Асен Василев към Бойко Борисов, за това, че няма да успеем да получим парите по ПВО заради неприети антикорупционни закони? Виждам, че Асен Василев така явно питае по-така чувства към господин Борисов, да ги оставяме, да не ги коментираме. Те си ги споделят помежду си. И още една важна тема. В зала се повдигна въпроса как може да се ограничи изборния туризъм. Припомням ви, имаше 4000 души регистрирани на един адрес, на Търцов пост, 1200 на друго място. Вижте, вече нищо не може да се случи. Всички партии са предизборна кампания. Каквото... Колеги, тук съм, няма проблем. Нищо не може да се случи повече. Тоест, не знам. Вижте, нямам време за никакви промени, вече сме в предизборна кампания. Но днес е много интересен ден. Искрено съм впечатлен и то приятно изненадан от господин Радев. Той може и мен е приятно да ме впечатли, се вижда. Днеска го наблюдавах, че е разбрал каква огромна грешка е допуснал, че не иска F-16 блок 70 и като рекламно лице е застанал, обяснява колко е хубав този самолет, след като положи всички усилия България да не купи F-16, а лобираше изключително грубо да се купи Грипен. Виждам, че има огромна промяна и е разбрал, че това е най-добрият самолет за България, който с решение на парламента беше купен. Затова го поздравявам. Благодаря ви. Относно оставането ви в Магнитски.